Сега, тръпа. Почна се изморява. Мислиш, че се насрал. Смисъл? Топче назад. То това топче от много време. Така ли? Да. Що не му го махна? Защото не мога да стои на едно място. Уиски! Уиски! Иски? Сиза. Уиски! Уиски! Децата, че преди малко го няма. Дръж. Така. Уиски! Уиски! Моли прече да се сере, бе. Серия, днеска ще го махна, днеска ще го къпнем. Капачка на хрен. Къде отива Чичо? Чичо ти къде отива?